Здравей! Ако си родител на дете в предучилищен или начален етап, ако твоето дете трудно се концентрира, изпитва трудности при ученето, запомнянето, значи това видео е точно за теб. Знам, че всеки родител иска най-доброто за своето дете и това е нормално. И напоследък все повече родители ми се обаждат разтревожени, че нещо се случва с техните деца, че нещо им има. Напротив, това е нещо нормално. Днешното поколение, където смартфоните и интернет са завзели напълно интересът и вниманието на децата, тяхното умение за концентриране и за интерес към всичко останало намаля драстично. Добрата новина е, че аз знам методи, които повишават концентрацията, паметта, мотивацията на децата към ученето. Така че, родители, има надежда, има решение. Днешните деца имат нужда от по-нестандартни подходи, от нови методи, от повече игри. Може би много от вас сега си казват, и аз съм бил дете, ама сядам и уча. Да, и аз си спомням като бях дете, беше ми много трудно да запомням, много неща не разбирах. Обаче истината е, че нямах интернет и телефон и по един или друг начин си научавах уроците. Докато днес децата при най-малката трудност се отказват, демотивират и дори предпочитат да не го правят. И между другото, ако оставите нещата така, проблемите ще градират. И преди да ти споделя за работещи нови методи, които помагат за подобряване на концентрацията, на паметта, на успеваемостта като цяло в училище, нека ти се представя. Ако не ме познаваш, аз се казвам Стела Стоева. Аз съм първият инструктор по ментална аритметика, а моите ученици са първите деца от България, спечелили световна олимпиада. Ментална аритметика вече е доста популярна. Това е азиатското чудо на 5000 години, което помага за дефицита на концентрация. Вече 8 година помагам на децата да са по-концентрирани, успешни, уверени, чрез иновативни методи за развитие на интелекта под форма чрез игри. Преподавам методиката по бързо четене. Тази методика исках за себе си още преди да се появи, защото много обичам да чета по няколко книги на ден и наистина ми помогна. Бързото четене за възрастни помага двойно-тройно да достигнете до подобрение в скоростта на четене. А методиката по бързо четене на Мая е за деца, която преподаваме в Stella Academy, е изключително забавна, успешна и интересна. Помага на децата, които сричат само за 5 седмици и само чрез игри да преминат към правилна и гладка техника. А на децата, които вече четат гладко, отново само за 5 седмици, помага да започнат да четат с по-добро разбиране, запомняне и подобрява значително уменията им за преразказване. В методиката по бързо четене за деца се използват 25 техники за развитие на четивните умения. Тези техники развиват именно секторите в мозъка, които отговарят за четенето, за разбирането на текстовата информация, а за децата е забавно и приятно, защото е под форма на игри. Знаете ли, че когато децата изпитват затруднение с четенето, те не искат да четат и това е нормално. А също така, когато децата не четат правилно и гладко на глас, те не могат да разбират. Техните концентрация и внимание са насочени в това да разпознават буквите, сричките, да се опитват да ги изговарят като срички. Те сричкуват. Когато детето ви сричкува, не очаквайте от него да може да разбере смисъла на текста. Това е нормално. И ако детето ви изпитва трудност и все още срича, аз ви призовавам, направете първата крачка. Елате на безплатен урок, ще му направим диагностика и ще ви препоръчаме дали можем да помогнем или някакви препоръки, с които вие да помогнете вкъщи. Често децата, които вече четат гладко, много бързо губят концентрация от текста и не могат да разберат смисъла му. А знаете ли, че именно недобре развитите четивни умения са причината и вашите деца да не получават добри оценки в училище, да не се справят и с текстовите задачи по математика. Ако искате на вашето дете да му е по-лесно да се подготвя за училище, да има желанието да чете и да подобри четивните си умения, и то под форма на игри, и то само за 5 седмици, каня ви на безплатен пробен урок. Обадете се на нашия телефон, който ще видите под това видео, а за повече информация за методиката ни по бързо четене,
може да натиснете линка към сайта.